Следващата песен се казва What You Say to a Girl и от новия ми албум. Ще има клип след две седмици, в който играе Цветана Манева и е супер, супер, супер любим, защото е като филмче. Вижте го като излезе, а тук сега ще я чуете за първи път на живо. Oh,